Здравейте на всички! Днес имаме специален гост, човек с много опит в калистениката, многогодишен състезател, наш приятел и вече световен шампион по калистеника. Стефан Еротеев. Приятелю, здравей! Здравей, Викса! Здравей, Денка! Здравей, Стефчо! Да започнем с първия въпрос. Разкажи ни малко повече за себе си. От колко време се занимаваш с стрит воркаут, както се казва нашия спорт, и какво всъщност те мотивира да започнеш? Реално започнах с калистеника да се занимавам 2012 година, като съзнателно тренирам от 2014. До ден днешен и продължавам да тренирам. Като бях на 11 години, реално това е 2012 година, всичко започна от едни клипове в VBOX. Тогава беше много известна тази платформа за клипове. Да. Гледах клипове на псата за отбора. Те бяха изкарали няколко песнички и случайно бяха попаднали в предпоръчани. Свети в юмрук, ръце треперят, сило всеки дневие, души бледнеят и купнеят. За минало милеят, настояще ненавиждат, за бъдеще живеят, но надеждата не виждат. Колко сила... И първоначално си скефих на песничките им и на клиповете и реално всичко започна оттам. Те правеха клипове и песни специално само за стрит фитнеса, тогава така се наричаше спорта ни. И реших един ден просто да започна да се занимавам с лостове. Набирах се на лост за тупане на килими. Както всички сме започнали. Да. И постепенно всичко тръгна оттам. 2012. А кога Стефчо видя потенциал? Кога видя потенциал наистина най-големият ти прогрес? Кога започна? Кога за пръв път си яви на състезание? Ами на състезание се явих 2013 година за пръв път като наблюдател само. Реално 2014, ако не се лъжа, малко ми се губят вече годините, но между 2013 и 2014 започнах да ходя на състезания. Първите състезания бяха в Родопи и Радомир, бяха с тебе. Най-голям прогрес видях 2014 година, когато реших да се занимавам сериозно с този спорт. Тогава си казах, искам да се развива в този спорт, искам да постигна нещо. Освен изграждането на тяло, исках да стана добър атлет. Всъщност аз си те спомням на състезанието през 2014 в Радомир. Беше станало доста голямо състезание. Да, определено. Тогава бях съдия и така ми направи доста силно впечатление. Също тогава се запознах с тебе. Ами, то всъщност, ако не се лъжа, даже и тогава беше кръг от национален шампионат. Да. След това финала беше в Пловдив. Да. Реално състезанието след Пловдив, тогава се мотивирах и реших по-сериозно да се занимавам. А прогресът си до тук, на какво смяташ, че се дължи? На труд или талант? Кое от двете при теб така взе превес? Кое смяташ, че най-много те бутна? Специално в този спорт труда. Занимавал съм се и с други спортове. Тренирал съм футбол, баскетбол, волейбол, хандбал. Винаги са ми се отдавали тези спортове. Като цяло и съм спортна натура, но специално в лостовете никога не съм имал тази дарба да прогресирам бързо и всичко съм го постигнал с труд. Както и всички останали атлети. Всеки един атлет постига целите, нали, резултатите с труд, но аз никога не съм смятал, че аз съм имал дарбата да стана добър атлет. Не случайно на теб го задавам този въпрос, защото ти си именно пример за човек, който много се труди и постига целите си с труд, защото аз си спомням, общо ето с тебе, знаеш, заедно сме започнали преди вече 11 години, почти ще станат. И от тогава забелязах как при тебе един постепенен, не много бърз прогрес, но постепенен. Видях едно постоянство при тебе, което те доведе всъщност до върха. Докато при някои други хора прогресираха много бързо, но някакси се загубиха в самия процес. Това, нали, е като факт и като наблюдение отстрани го добавям. И смятам, че е доста мотивиращо да видите именно такъв човек, който с труд е постигнал и с постоянство целите си. И не всичко е на база талант. Благодаря, Викса.
Оценявам ги тези думи, наистина. А статика или динамика усещаш, че ти се повече отдава? Някакси къде по-лесно ставаха нещата? Повечето хора ще кажат най-вероятно динамиката, но дори и за динамиката не бих казал същото в момента. Тъй като пак се съпоставям с други атлети, не мога да кажа, че научавам динамичните елементи по-бързо или да ми се отдават. Факт е, че динамиката по принцип се учи по-бързо. За статиката се иска много време, постоянство и много опити. И правилната методика, според човека. Един въпрос, с който няма как да избегнем контузии. Имал ли си по време на твоите подготовки, когато ти е било така най-трудно? Да, имал съм контузии. Две са по-сериозните контузии. Първата беше 2018 на националното първенство. Всъщност там почти си извадих рамото от статичен елемент. Както и да е, горе-долу 6 месеца бях в възстановителен период, но по-сериозната контузия беше 2019 година на едно състезание в Полша. Паднах от 540, динамичен елемент и скъсах кръстни връзки и менискус. В крайна сметка си довърших състезанието и взех трето място. Контузен. Месец по-късно отидох на световното първенство в Москва, Русия, с късани връзки и менискус. Нямах време и не исках да обръщам внимание тогава на здравето ми. И съжалявам всъщност, че го пренабрегнах, тъй като ми костваше много това. Но след като се върнах от световното първенство, всъщност го довърших. Случи се така, че паднах по същия начин, както на международния турнир и това просто го довърши. Чисто ментално това повлия ли ти по някакъв начин? Това ли беше най-трудният период в твоята спортна кариера до момента? Ами да, най-тежкият период ми е бил, но аз не го приемам като най-тежкия ми период, тъй като много позитивни неща излякох от тази контузия, плюс което възстановяването ми протече по време на COVID-а. Точно тогава състезанията бяха ограничени, пътуванията също. Имаше много рестрикции и имах много време за възстановяване и да се преустроя нещата и да подходя по по-правилен начин. Значи да разбирам, че си успял да извлечеш максимум от ситуацията и се справил по възможно най-добрия начин. Да, вероятно имаше известна доза късмет. Да, заради периода. Да. Така че да не ме е толкова яд, ако има състезания. Наскоро ти стана световен шампион. Би ли ни разказал малко повече за преживяването си, за подготовката си, как усещаш нещата, какво ти се е случило? Ами, това е интересно, защото аз не бях сигурен дали ще участвам на това световно, тъй като аз изобщо дори не бях класиран за националното ми първенство. Тъй като вече съм по-голям, нали, завършил съм училище, почти университет, налага ми се и да работя. Изпратиха ме командировка, бях 2 седмици командировка извън България. Тренирах като бях в чужбина, нали, по време на командировката. Реално тренирах, но не бях на 100% сигурен дали ще успея да стигна и да хвана националното първенство. Обаче извадих късмет и се върнах 2 дена по-рано и реших да отида в залата 2 дни преди националното и да си опитам заучените комбинации, които мислех да играя на националното. Изиграх ги и 2 дни и просто на 3-я ден отидох на националното и се записах и участвах. Стана първи? Точно станах втори. Подготвях се за националното им първенство преди да замина за командировка. Така че не го бях отписал като състезание, просто не бях сигурен дали ще участвам. До последния момент, в който не се пуснах.
и това национално те класира за световното в Рига, където стана всъщност първи. Точно така, да. Супер. Една мечта изпълнена. Да, това може би е мечта, която си я поставих като цел, може би след твоето последно участие на световното първенство през 2017 година. Един малко банален въпрос, но каква е цената на успеха за теб? Цената за успеха е 2 сериозни травми, часове тренировки в залата, навън, много анализи, много изгледани клипове и часове практика. Заслужаваше ли си? Да, иначе за какво живеем? Трябва да си гоним мечтите. Браво, това е отговор. Това е правилният отговор. И сега, един друг въпрос, който е по-общ за спорта. На къде смяташ, че се развива калистениката и стрит воркаута? Къде смяташ, че има минуси, които трябва да се подобрят? Общо, не само на национално ниво, също и на световно. Мисля, че трябва да се придържаме към... Моите виждания са, че спорта ни трябва малко да бъде разделен, тъй като има два формата, знаеш, едните са сетове, другите са батали. Трябва да се разгледат и различни други спортове, които да са като еталони за нашия спорт. Не само гимнастиката, говоря и за бойни спортове, като кикбокс, муай-тай. Трябва да се приложат част от техните правила към нашите. Трябва да се обособи точкова система със сигурност, която да е за всичките ни състезания. Смяташ ли, че калистениката има място при Олимпийските игри? Да, ако се изгради хубава система в спорта, със сигурност трябва да намери място в Олимпийските игри. А смяташ ли, че нейното участие там би могло по някакъв начин да ограничи спорта? Не мисля, тъй като вече много спортове въвлезнаха в Олимпийските игри и все пак така от стрит културата. Мисля, че трябва да се даде възможност на модерните спортове, като нашия, тъй като дисциплината ни е свързана с гимнастиката, но имат много разлики. Елементите може да са едни същи, но Всъщност, не е спорт. какво всъщност според теб трябва да направим, за да може нашия спорт да навлезне в Олимпийските игри? Какъв път трябва да извървим? Мисля, че първо трябва да се създаде федерация. То всъщност вече съществува световна федерация. Поне тези хора да направят нещо като комитет от атлети, които разбират от спорта, разбират сложността на елементите, да съберат, да обобщат точкова система, да подберат правилния формат за състезание, да опишат правила, които на много състезания се разминават и да се стандартизира. Къде идва това, че спорта ни все още няма правила, според теб? Липса на организация, липса на... Да, главно идва от липсата на организация от малките федерации, защото повечето състезания, които се правят, те се правят за 2-3 години, след това обикновено замират или просто организацията се разпада. Не се мисли дългосрочно. Не се мисли дългосрочно. Вероятно е заради липсата на средства, финансови средства. Казано накратко, трябва единство и компетентност. Да. Много хубави думи и мога да кажа, че се изчерпахме с въпросите почти. Благодарим ти за това, че си част от нашия клип. Сега ти какво би пожелал на зрителите? Какво би посъветвал нещо от теб лично? Да гонят мечтите си, да не се отказват от тях и да се борят за това, което искат да постигнат. Супер. Стефчо, много ти благодарим за днешното участие. А вие, скъпа аудитория, ако видео като това ви харесва, моля да се абонирате за нашия канал и да цъкнете по един лайк на видеото. До нови срещи!
И... Абе, какво правим там, бе? О, мале. Да. Няма точка да стане.